Здравейте всички хора, днес ще играем Capulse. Няма човек, който да не знае тази игра, затова няма да казвам какво се прави в играта. Не че е тайна, не пази никаква тайна. Тоест няма никакви хора, които не знаят тази игра. Играете около 2 милиона хора, то много са. Днеска ще играем първия четвор, да видим как е. Почти е 5 звезди. Да спускаме. Давай, давай, го да добия. Аз така, няма пуши хуя. Какво стана? Какво? What the fuck? Добре, ще опитаме нова с Балтрол да видим как ще е това. Това играе са около 1 милион хора. Добре, сега. Какво? Тази топка. Не! Добре, ходим много добре. Бия, това ще е много лесно. Добре, да опитаме Throw Yourself. What the fuck? Добре, сега вижте на кубите! Добре, това беше малко странно. Добре, четвърто чалендж. GB глас. Давай, Джастин Бибър! Epic! Вау! Това ще е много готино. Добре, че има 5 звезди. Добре. Longest pipe. What the fuck? Irresponsible dad. Добре, момчето ми. Сега падаме! Какво? Добре. Оцеля! Добре, това ще е лесно. Race Challenge Pro. Добре. Жано, трябва да се и то здраво. Какво ще е това? Това да не беше Джастин Бибър там. Жано! Няма го. Жано, трябва да се... Не искаме! Нитро! Жено, трябва да се... Не! Казах ти трябваше! Държеше ли се мой? Завървайте! Нитро! Воу! Добре, това беше малко лудо. Сега... Бъдърун! Добре, ще го направим. Come on, Dad. I can do it! Come on! Добре. Добре, малко се... What the fuck? Това беше малко късно. Добре, чет това очава.
Да видим Супермен. Oh my god. Mother trucker. Oh. Swanok. Ще на Mother trucker ми. What the fuck? Къде съм аз? Аз съм само прозореца. Да, ще бия. Добре, това беше голям лаг. Добре, spinning glass break, ninja cry, fight, свъртъл, секрет. Добре, ще направим. Дядко! Давай! Масота. Добре, доктор това. Яй! О, някой от скайпа. Добре, това беше епик. Добре, да направим още две и ще видеото ще свърши. Epic Arrow Run. Добре. Justin Bieber, terrible news. О, аз съм убрял. Добре. Другия път само ще играем Bottle Run. Сега, what the fuck, сега Epic. Oh my god. Yeah! Like a boss. Добре, благодаря, че гледахте този епизод. Ако харесате видеото, моля лайкнете, ако не харесате канала, сабскрайбнете. Ако имате въпроси, за да ми пишете, напишете в коментарите, аз ги чета винаги. Добре, бай-бай!